Здравейте, приятели! Сигурно сте тук, защото сте видели заглавието ми. Заглавието на клипът ми. На клипа ми. Боже, да не съм я взел. Та да. Днес ще запиша реакцията, моята реакция и реакцията на майка ми от резултатите от матурата по български език и литература. Да. Вие се забавлявайте, аз ще се пържа. Който? Каквата му съдбата. Да. Тя ще не се е прибрала, ще изчакам да се прибере, ще подготвя, ще си намеря входящия лист. И ще проверя дали лаптопът е зареден, дано не е и дано няма ток вкъщи. Едва ли. И да. Experience. Уху! Ау. Така, разяснявам. Мишка, входящ номер, iPad, с който ще записвам екрана на компютъра, докато скролвам, лаптоп. Нека шоуто да започне сега. Но, преди да започне, ще трябва да изчакам мама, която всъщност е главната причина, поради която правя това видео, защото сметнах, че реакцията й, не дай си Боже, може и да е, нали, зле. И мисля да ви дам някакви съвети, като дойде и вашият миг да бъдете зрелостници. Първо ще ви посъветвам да прочетете всички произведения. Да, много са. Ама, какво да се прави? Такива са изискванията. Аз лично прочетох голяма част от тях и единственият разказ от Йовков, който не бях чел, беше Албена. Да, късмет. Но все пак, писах мотиви и разни други неща, които са като цяло за творчеството му. Писах доста общо за творчеството му, а не като цяло за произведението. Там написах няколко реда и за произведението, колкото беше дадено от откъса, но да. Второто нещо, което бих ви посъветвал за да се ориентирате в материята и изискванията на изпита и как протича той, е да решавате от миналите години матурите, които ги има в сайта на МОН. Това е един от най-добрите начини да придобиете да придобиете представа за изпита. Да, не още вчера. Обаче аз не исках затова не ви казах вчера, защото не исках ако е понеделник и е кофти резултата, да ми тръгне кофти понеделник. Ма той е кофти, развалила се е пералнята, колата, какво още? Така че... Живи и здрави сме! Да. Айде! Yes. Сега, къде влизаме? Вон. Да. Ох, ужас. Айде, Николай, не ме дръсни. Тук ли? Айде, входящ номер 41 03 010. Добре, че поне си знаеш егенето. 466 F. Не това е F. Не това е F, латинското е F. Пак. Вече е друго. Genius. 4385. 63. 85. Ми вълнувам се! Nothing can stop me. Много е добре, смело се
Много е добре. Ще се просълзя! Леле хора, буквално ми треперят краката в момента. Не, че е супер добре резултата, обаче за 2 дни учене мисля, че е окей. И обща култура. Полуката. Гответе се поне 2 седмици преди изпита. Четете произведенията, четете анализи и се надявайте темата да изскочи от някъде, защото иначе произведенията са доста. И ако ги оставите за накрая, тегло.